Здравейте хора, аз съм Динко и Снакс и това е моят първи геймплей канал, който аз сега ще обясня накратко малко за него. Значи, първо да обясня за мене. Значи аз съм от град Гълбово, но в момента съм си на село и ако ако има някакви проблеми с качването на клипа, не е смисъл с резолюцията на клипа, то е защото резолюцията ми е малка. Ако играя Майнкрафт и ако качвам на Майнкрафт, ще има някакси зумнато, но това естествено надявам се силно да не е проблем за вас. Значи игрите, които ще играя са Call of Duty, но Майнкрафт ще играя редовно и на него ще качвам, защото Майнкрафт е една много забавна игра, дано се забавлявате и вие. Ще качвам клипове също на CS 1.6, на CS Source Mode, да качвам клипове. Значи, ето геймплей канала ни се казва Glitch Gamer BG. Това ми дойде на ума, Glitch Gamer. Дано да няма проблем с той. Значи какво да ви кажа? Дано ви харесате това, което правя, защото аз го харесвам. Дано ме подкрепите в това, което аз обичам да правя. Дано искам си такова. Забравях кошарка. Ами общо взето, ако ви харесвате, ако искате да има много клипове, абонирайте се за мене, харесвайте, споделяйте, коментирайте, питайте и всякакъв тип въпроси там, който ви дойде на такова. Аз ще гледам да отделям време за всички, които ще ме гледате. Дано ви хареса това, което правя. Аз бях Динко и Снакс. Какво? Не трябва. Аз бях Динко и Снакс и това беше видеото, в което аз официално отворих този канал, който ще играем, ще се забавляваме. И до следващия път.